Алекс. Темата, която ще коментирам, са хора, които по този знаменател се препознаят по някакъв начин. Това означава, че той не е с цел обиждане да не използвате слабите характеристики на хората с различни професии в хотелиерската част и ресторантьорския бизнес, временно от 3 до 6, 9 месеца и повече една година принципно. По този начин по-добре, защото махам слушалката, за да мога да се намаляя децибелите, тъй като в момента е в 7.26 минути, а нюрчанско време е сутринта, сутрешни новини в Нью-Йорк, в САЩ, правим числото време по принцип. Също ще коментирам нещо, аз запалвам една цигара. Тук съм в ситуация, която трябва да коментирам професиите, че радиомедийното развитие на хората, ако са тръгне от музикална филмова индустрия, веднага да се занимава с политика и с бизнес, международно да станат известни, това са и да сбъркат професията си от актьорския състав и от музикалния състав, пък да го смесят с специалност туризъм, висше образование или друга специалност, означава, че най-доброто нещо е това, което аз се занимавам, но е трудно, но няма как с финансови средства вашите проекти ще паднали са по принцип, ще паднат по-бързо и имат много лоша история в минало време, няма как да имате спрямо нещо, което го правите принципно, да товарите останалите спрямо територията на Европейския съюз. Ако се препознаете в този коментар, бих казал следното нещо, то за всеки се отнася по различен начин спрямо финансовата част и ако се учите още от медиите и радията, то означава, че мога да гледате и други медии и радия. Принципно се учите, пък но се предавате важност и това означава, ако ви мине номер с финансови средства, да изнусите мен или някакъв друг човек, тъй като аз веднага мога да направя забележка, че на някои места в повече централи в България в бизнеса беше доста шумометърно, буквално. Това е от водосточната тръба в Черноморето, спрямо въздуха, спрямо вентилацията, размер е така, да ми през мозъка, директно през телевизора, спрямо като чуеш някакъв човек го препознаеш и да го възприемеш като враг. Това е един ефтин начин да се направиш пиар кампанията, пиар рекламата си на своята медия, бизнес, радио, не знам, бъдещето, настояще или просто би служител или служител на държавно-частно бивши служители. По този начин това е най-евтиният начин и съсловието има отрицание. Ако мислите краткосрочно, средносрочно и дългосрочно, една, три, пет, 10 години, това е вече нещо, което от вас зависи, означава, че не трябва да вдигате по изкуствен начин. Но ще ви дам и отговора относно професиите, по друг начин, спрямо на еманципацията за величие и доказването на доход, спрямо задоволяване на личните си нужди, относно личното щастие, означава, че страдате от едно, използвам едни термини от моя речник, икономическо зависимост спрямо строителното, медийно, радиено, музикално, филмово, областно, различни теми. Състояние или накратко, това са много сложни термини, или накратко трябва да смените области, за да се промените с ясна последователност и гледате 10 програми са всъщност. Аз от тях ги спазвам първите най-вече, като служител, кандидат служител служител или кандидат служител служител, както съм в момента и служител служител или просто за един пенсионер общо по два пъти. Две различни програми. Програми се нарича режими. И то не е режим, а по-точно дневният ти живот едно е също.